Храм Рождество Пресвято Богородично се намира в подножието на хълма до пропастната дупка Дрънчи дупка. Летописите свидетелстват, че на това място е съществувало древно християнско светилище. Има данни, че там е имало манастир още в периода 1850-1855 година. Във вестник Пробуждане от 1927 година е записано, че по инициатива на младия свещеник Иван Атанасов от село Дермен-дере, днешно Мелница, в селото е основано православно братство с 40 редовни членове, които заедно със свещеника полагали грижи за просветното и културно издигане на селото. През 1926 година те решават да се построи нещо, което да остане като паметник и вечен спомен за това братство. Насочили се към изграждането на православен параклис в местността Домус Бунар, днешното Дрънчи дупка, където извирала много силна вода. От материала, публикуван във вестника, става ясно, че на 50 метра в баира има дупка с диаметър 3 метра. Когато се влезело в тази дупка, дълбока 37 метра, се виждало много вода, като езеро, дълбочината на което била 11 метра. Вероятно, това е причината тук да се изгради параклисът Рождество Богородично. Той бил изграден така, че в него да се влива изворна вода в две отделни места. Едното място било за тези, които искали да пият от водата, а от другото били поливани страдащите от различни болести. Отвън до параклиса била построена чешма с 8 чучура. Според друга легенда, братята Бамбеви след съновидение откриват прастарите основи на манастира в местността Дрънчи дупка. Техните семейства били бедни и те започват да обхождат селата в околията, за да събират средства за възстановяването на манастира. С помощта на много хора през 1928 година отваря врати храм Рождество Пресвято Богородично. Постепенно към храма се построяват килии, пристигат монаси и мястото започва да става религиозен център. В храма има 2 кайнака с чиста изворна вода, за която се казва, че има много силна лековита сила. С години поддържането на манастира става все по-трудно и той започва да се руши. През 1998 година историята се повтаря. След съновидение на Елена Бамбева, потомка на двамата братя, започва възстановяване на храма. През 1999 година, по идея на ревностната православна християнка Дора Стоева и нейните съмишленици, започва активна работа за възстановяване на параклиса. За няколко месеца той е възстановен и в него отново се извършват богослужения. Всяка година на празника Рождество Богородично, известен сред населението като Малка Богородица, тук се организират големи празненства. А язмото с лековитата вода, живописното място и най-вече голямата вяра карат хиляди хора да идват тук, за да отправят своите молитви и благодарност към Пресветата Майка Богородица.